Продължават да се търсят причините за тежката катастрофа, която стана вчера в 17 часа и 12 минути в района на Своге. Автобус се преобърна в Искърското дефиле, като трагедията взе 16 жертви и остави десетки ранени. Според неофициалната информация, повечето от загиналите са от село Световрачене. Сред тях е и 13-годишно дете. В събота сутринта от село Световрачене превозното средство тръгва за екскурзия до манастира Седемте престола. Тя е била организирана от пенсионерския клуб. Автобусът, с който тръгва групата, е на фирмата Mobilus 5, чието седалище е в Божурище. Една от версиите за случилата се трагедия е, че шофьорът на автобуса е изгубил контрол над машината заради мокрия асфалт и е излязъл извън пътното платно, като къса мантинелата. Последвало е преобръщане на автобуса, след което превозното средство е паднало от 20-метрова пропаст върху бетонната площадка под пътя. Автобусът се обръщал на една страна, след това го изправят пожарни кадети, там има 13 загинали. Транспортирани в болници са 21, включително един е водача на автобуса. В Пирогов са 8 транспортирани, двама от тях са починали. В Света Ана са 4, в Военно-медицинска академия са 2, в Исула един, това е водача. В Своге са 6, от които една жена е починала. Общо до момента 16 са починалите. Още няколко неща, само искам да го издиктувам телефона, вие го благодаря ви, вече го казахте, но все пак 02 телефон, открита линия, на областна дирекция на МВР, всички, които искат информация за близките си, които са по болниците, или каквато и друга информация, свързана с пътния инцидент, да звънат на телефон 02-982-50-39. Психолозите, тук зад мен е и директора на Института по психология, Усвяна Николаева, психолозите са там една част, една са зад мене, помагат и на тези, които спасяват, защото и това е важно, на полиция, на тези пожарникарите, които са там. Според очевидци и медицинските екипи, пристигнали на мястото на инцидента, някои от пътуващите са изхвъркнали на пътя, вероятно защото са се возили без предпазни колани. 15 линейки от София и по 3 от Враца и Монтана се включват в извозването на пострадалите към столичните здравни заведения. В Исул е настанен шофьорът на автобуса, Григор Григоров, който е и собственик на фирмата превозвач. Документите на Mobilus 5 са изрядни. Фирмата е малка и не е извършвала междуселищни превози, а само екскурзии. Автобус е собственост на фирма Mobilux 5 ООД. Фирмата притежава 6 моторни превозни средства. Всички документи на фирмата са изправни по отношение на... Ясно ли е кога е минава последна проверка? Проверка каква? Техническа? Техническа. Да. Нашите съмнения са, утре сутринта ще потвърдим, че той не е минал на повторна техническа проверка. Кога е трябвало да мине? Той е трябвало да мине края, т.е. август месец. В началото не е преминал такъв технически преглед, тъй като автомобила, т.е. автобуса е 2001 година, всички автобуси след 10 годишната си възраст преминават два пъти в годината. Имало е дъжд, проливен дъжд, буря не знам дали имало, но имало проливен дъжд. Това ще докаже експертизата какво е повлияло на катастрофата. Рано тази сутрин движението по пътя през Искърското дефиле между Своге и Нови Искър беше възстановено. Правителството обяви 27 август понеделник за ден на траур в памет на загиналите.